младо и голямо, там деца играят те си игри, здрави и берекет да има. Да потъни в бил земя злото, да просъществува доброто. Дълбока ора ни зорахме, ниви засяхме, златно жино, жито пожънахме. От чорбаджи взимахме, на сирома си раздадахме. Колкото са на моята риза нишките, толкова да са жълтичките. Колкото са в гората листата, толкова да са ви и децата. За да подкрепите групата от село Хаджи Димитрово, община Тунджа, изпратете SMS на номер 1915 Сурва 101. Сурва 101 за групата от Хаджи Димитрово. Уважаеми приятели, Международният фестивал Сурва се организира от община Перник и фондация Култура Перник под патронажа на президента на Република България господин Румен Радев с финансовата подкрепа на Министерство на културата и Национален фонд Култура. Конкурс за субсидии за проекти с национално значение за 2022 година. Партньори на фестивала са Стомана Индъстри, Тони Тодоров ООД, Бонекс, Асфалтинг, Инфракорект Строй, Адрес, Саламандър Асо, Екопартнърс, Зайо Байо, Мол Перник и Хидрострой. Медиен партньор на 29-то издание на фестивала е BTV Media Group. Всички вие може да се насладите, да похапнете вкусни храни на скарите, които ви очакват в градският парк и в Сурвакарското село.